След като клиентът е във вашия сайт, избира пакетните почивки на тестор и избира дестинация. След това избира съответната програма, хотел и съответните дати за своята почивка. Клиентът може да кликне на цената и да направи заявка за резервация към вас. На следващ екран вече се визуализира възможност да се изпишат имената на пътуващите, както и допълнителна информация. Първо се посочва лицето за контакт, имейл адрес и телефон за връзка с него. Ако клиентът заяви стая с деца, то системата разбира това и еднозначно показва в кое поле да се изпише името на детето и датата му на раждане. След като всичко е коректно изписано, на клиента се предоставя възможност да заяви каква част от резервацията си да заплати. Има две възможности – депозит и пълно плащане. При избор на полето депозит, системата по формула изчислява колко трябва да заплати клиента като депозит спрямо условията на тестор за плащане на депозит, посочени в клиентския ни договор. Следва възможността за пълно плащане. Т.е. клиентът заявява, че ще плати изцяло резервацията си. Следващ избор, пред който е поставен клиента, е начина на плащане. В брой, по банка, с карта през интернет. Ако клиентът избере в брой, то кликането на този бутон ще го прехвърли директно в контактите на вашия сайт. При избор по банка ще визуализира платежно в 2 екземпляра, като получателя на плащането се обуславя от типа договор, който имате сключен с нас. И последна опция за плащане е с карта през интернет. След като туриста е избрал своята почивка, избрал е опцията да плати с карта, избира бутона Плати. На следващата стъпка клиентът е препратен към приложение на платежния сървър на Борика, където той въвежда информация за плащането, номер на карта, дата на валидност, вид на картата и така нататък. Тези данни не са видими за нас и за вас. И ние не ги съхраняваме по никакъв начин. След това системата проверява данните на картодържателя, валидността на картата и необходимото салдо за извършване на плащането. Ако всичко е правилно изписано и има достатъчно наличност в картата, плащането ще бъде извършено.